when out the corner of my eye I saw a pretty little thing approaching me. She said I never seen a man. Já mrzím mám se. Já jsem mrzím. Já jsem to tako. Kde je mu kepa? Kde je? Обаче всички риби, които са удрали до сега, до тук излизат лесно, трябва да бягат надясно и чакай тук почва да ходят наобратно. При това излизат талпи до другия. Но сеща, че брега едва и. Не. Прави обратен. Тръгва на едната страна, после ще тръгва толкова правят. Чакай, сега пък не избяга сега. Не вземи да тръгва. Здравствуй. Опа, аванса. Къде ще скарам от другата бърза, скарам от другата. Е, не хубаво. Да, бе, ама трябва някой да се тръгне. Да, где е въдята? Тук като тръгне, аз къде те? За ти макин, че се звър. Аз пах ли да я варя, ясно? Да. Те. Вярно, че си една таза, дре. Ну-ка,
направи. Още не ме дава нищо да направя. Ама чисто му насъл аванса, само ако напъне тогава. Моя нещо се разбуди. Добре, той ще мине над кодът. Няма яде. Торпедо е. Торпедо. Не мърда от дом, нали? Пусна котва отдолу ви. Те ще рани от 2-3 кила нагоре на мачо и стъжи на пяк. Трябва да се тегля за да още мъжка да е хубав. Златен. Да, да. Долната джука. Няма мърдане. Всичко е как се тръпва. Се хапал ли го, или се е закачил на кокала? Ще да видим какво става там. Яска, как е? Мори го. Вече си националната права. Вижда се. Това я се видях, ама. Yeah.
той не е уморен, да се караш от бутър, че ще се изпачваш и директно. А, нека да спреш като по тебе. Не, на твоята ти удари един посочен. Полека. Това е документално. Карай да има. За кого има? Радга, оп. Видя кепай. Полудя. Знаех си, че те ще дойде. Чекай, славам да чел ми пи. Моя болена път. Ай, шо парче. Трябва да изкарах му цялата от утре, аз съм вън към от места. Да, приличат на някакви пушаци, така уля. Това е малко към моите стрела. Няма добре.